Вие сте производител, предприемач, търговец или артист. Имате страхотни продукти и искате всички да научат за тях. Представяме ви GombaShop. Най-лесният начин да стартирате вашия онлайн бизнес. GombaShop е e-commerce платформа, с помощта на която може да създадете интернет магазин за минути. Вашият магазин става бързо, без усилия, не изисква технически умения и е на достъпна цена. Всичко това в 3 стъпки. Изберете име на магазина, качете снимки на вашите продукти и започнете да продавате. GombaShop разполага с всички инструменти, необходими за развитието на вашия онлайн бизнес. Поддръжка на всички популярни системи за разплащане, богат избор от готови дизайни и възможност за тяхната редакция, следене на поръчките, вградена версия за мобилни телефони, вградена версия за Facebook и още много други. GombaShop – всичко, от което се нуждае вашия онлайн магазин.